Здравейте! Чуваме ли се първо? Отзад чувате ли ме? Отпред? Добре. Сега, днес ще ви разкажа една изключително шокираща за мен история. Направо ми пръсна мозъка, когато я разбрах за първи път, защото видях как уроците в тази история не са просто едни клишета на някаква снимка в Фейсбук, а е много често въпрос на живот и смърт. Сега се връщаме около 1500-та година. Далеч тогава, когато хората по това време в Европа, Азия и Африка са си мислили, че знаят всичко за света. Всичко им е ясно, бе, всичко знаят. И тези хора са знаели, че съществуват само тези три континента. Такова е било съзнанието на хората тогава, че за тях всичко за света и вече е обяснено, всичко им е ясно. И са получавали основните си знания от най-вече от религиозните книги. Ако нещо не го пише в тях, значи то не е толкова важно и няма какво да се блъскат, за да го научат. В това време Христофор Колумб решава да направи нещо грандиозно със живота си. По модерен начин бихме го казали, че решава да направи един стартъп. Той до тогава от Европа до Азия се е пътувало по един начин около Африка и той казва така: аз ще пробвам сега, тук ще направя един стартъп, ще видя дали през океана може да се мине и да намерим по-кратък път. Като истински предприемач, той трябва да намери финансиране за това нещо. И отива първо при португалския крал. И му казва: здравей, португалски крал, вари PowerPoint презентация и му казва: аз съм много печен мореплавател. Имам страхотен екип. Идеята е грандиозна. Тя ще успее и ти ще спечелиш много пари от тази работа. Инвестирай сега в този проект да намерим нов път от Европа до Азия. Португалският крал му казва: не, ти луд ли си? Такива като теб всеки ден идват тук и половината от тях измряха. Много е рисково. Няма да инвестирам. Типичен инвеститор. Христофор Колумб обаче не се отказва. Той продължава. Отива в Франция, в Италия, в Португалия, пак в Англия и навсякъде му отказват. И пак като истински предприемач той не се отказва, а продължава да учи от тези откази и накрая събира още по-добър екип и отиват в Испания при Фердинанд и Изабела, които управляват по това време. Там стават нещата, Изабела казва да и така те финансират неговата идея. 8 години след като той е решил да направи това нещо, товари куфарите и потеглят. Знаете какво се случва? Те попадат на бреговете, всъщност на едни острови около Америка. И той до края на живота си не разбира, че това всъщност е Америка, че това е нов континент и че той е променил човечеството, историята нататък. Основната причина е поради това, че, както си казахме в началото, съзнанието на хората е било такова, че те са си мислили, че знаят всичко. Абе, как ще сме пропуснали цял континент? И между другото, това се случва и сега в наши дни. Например, глобалното затопляне. Една група от учени казват: еми, ето ви факти, това се случва. Обаче масата хора казват: не, не може такова нещо да сме пропуснали, това не е вярно. И така масата хора потиска някакво ново откритие. Тогава по същия начин се е случило. Другото учудващо нещо е, че Европа по това време изобщо не е била от най-великите сили. Тя е била доста по-слаба от Китайската империя, например, и Османската империя, от която сме били и ние част. И дори ако трябва да сравним кораба на Колумб с корабите от китайската флотилия, той е бил просто като един комар. Китайците са имали невероятно по-силна техника, просто както тогава те като големи империи още повече не са си давали сметка, че може да са пропуснали нещо толкова грандиозно, в което се случва около тях. Това става и в наши дни. Огромни компании, които управляват големи ресурси в света ни, ежедневно пропускат някои малки, но много важни неща и така малките компании се възползват от това, растат и след това отиват на тяхно място. Така в Европа по това време
една много малка група от хора са вярвали, че това е нов континент, а другите са им казвали, вие сте конспиратори, тук искате да промените нещата, платени мореплаватели, какво лъжете. И един от тези конспиратори е бил Америго Веспучи, той също е бил мореплавател, и той си казал, аз тук, те нека да говорят, направили са няколко експедиции до новите места и няколко човека са описали в две книги наблюденията. По това време, един от хората, който е бил от най-добрите създатели на карти, Мартин Валдзе Мюллер се казва, той е прочел тези две книги. И в тях вижда Америго Веспучи. Той пръв дръзва да направи карта на света, Европа, Азия и Африка, обаче започва контурите на един нов континент. Шокиращо! И го кръщава Америка, защото е прочел името на Америго Веспучи. Той не е знаел, че Колумб всъщност е стигнал първи до там. И така историята възнаграждава Америго Веспучи заради това, че е проявил смелост да тества нещо ново. И както и в сегашно време, смелите, тези, които дръзват да тестват нещо ново, те остават след това в историята. И така, можете да си представите какво се случва в Европа по това време. Като текат годините, все повече хора си казват, абе, това може и да е континент там. Може и да е континент. И все повече хора започват да вярват в това нещо и има тотална възбуда в континента. Защото представете си сега да открием някъде една планета тук наоколо. Тотално човечеството ще живее с това нещо. Това се е случило и в Европа. И така е тръгнала индустриалната революция. Хората са си казали, давайте, ще направим по-силни кораби, за да стигаме по-бързо до там. Ще си направим по-големи оръжия, за да се бием с хората или с животните, каквото има там, за да вземем по-бързо богатствата. Така Европа е започнала много бързо да се променя. Тотален ентусиазъм. И най-превъзбудени са били испанците, защото все пак те са били инвеститори в успешния стартъп на Колумб. Те са получили най-много информация. От тук започва шокиращата част, която мен тотално ме разтърси. Мореплавателя Ернан Кортес, той е испанец, събира екип от 650 човека, качват се по корабите и тръгват към Америка, да видят какво се случва там. По това време в Северна Америка е била много мощна империята на ацтеките, а в Южна Америка империята на инките. Много мощни, многомилионни империи. Те са знаели, че съществуват, едната и другата съществуват, но не са обменяли знания, не са си говорили, просто са си живуркали без да се тормозят един друг. И така Ернан Кортес с корабите отива на бреговете на ацтеките. А ацтеките изобщо не предполагат, че съществуват други хора. А те са ти на брега вече. Виждат се там, представете си каква среща само. Ацтеките гледат хора, които приличат на тях, но с по-различен цвят на кожата, слизат на коне, имат по-мощни оръжия, огромни доспехи по тях и в тотален шок. Но все пак си казват, какво ще направят тук 650 човека на нашата многомилионна империя? Какво ще ни направят? Испанците пък с самочувствие. Те идват като завоеватели, хора, които са готови да откриват, намират начин да си комуникират и искат среща с императора. Ацтеките си казват, еми добре, ще ги заведем да видим какво искат тези, като започват да ги съпровождат по пътя. И дори е описано, че испанците са имали супер лоша хигиена тогава, за разлика от ацтеките. И по пътя ацтеките са палили такива клечки ароматизирани, за да им е по-приятно по пътя. А пък испанците са си мислили, гледай тия колко ни почитат. Това е от уважение. Само колко им е било различно в главите по това време. И какво се случва? Отиват в двореца на императора. Започва срещата. Ернан Кортес издава сигнал и испанците много бързо избиват целият бодигардите, да ги наречем така, на императора. Остават само императора жив. Защо? Хващат го в плен и никой не разбира. В продължение на месеци никой не разбира за това, че бодигардите са избити и императора е хванат в плен. По този начин Кортес
управлява империята в течение на няколко месеца, без дори някой да се досети за това нещо. Императорът излиза и казва, ще направим такъв закон, нека да управляваме по този начин, и никой дори не подозира. Ренан Кортес разбира през това време супер много за цялата империя, за различните народи в самата империя и успява постепенно да ги обедини на своя страна. Повежда след това нещо като въстание срещу цялата империя и я разрушават. Разрушават цялата империя. Първоначално народите, които са освободени, ура, свободни сме вече, но след малко ще видите какво се случва с тях. Нали си казахме в началото, че инките и ацтеките не са си говорили много-много? Досещате ли се какво се случва? Друг мореплавател, няколко години по-късно, Писаро, с 168 човека, тръгват към бреговете на инките. Слизат, посрещат ги. Едно към едно се случва. Същата стратегия. Пак ги съпровождат, срещат с императора, хващат го, отвличат го. По същия начин управляват цялата империя. Няколко месеца и накрая разрушават. По същия начин. Едно към едно стратегията. И народите пак, които са освободени, ура, свободни сме вече, но всъщност след това не им се е вярвал какво им се е случило, защото в течение на 100 години след това испанците и новодошлите испанци избиват около 90% от цялото местно население, защото им пречи на богатствата. Уникална история. Уникална история. Просто виждаме как, когато си мислиш, че всичко знаеш, както тогава било съзнанието на инките и ацтеките, и когато спираш да се развиваш, идва някой по-мощен от теб и ти завзема мястото. Ти всъщност, когато не се развиваш, ти не стоиш на едно място и просто да си казваш, ами аз поддържам ниво в момента. Хора на фитнес, само е така да поддържам ниво. Не искам да ми растат мускулите сега, само да поддържам ниво. Успех! Ти не стоиш на едно място, ти затъваш. Защото има някой друг до теб, който тренира повече, раздава се всеки ден и идва и те разцепва след време. Тогава е било много жестоко. Сцената на убийства с просто изключително варварски се е действало тогава. Сега живеем в много по-добър свят, в който такива неща няма. Но то се случва едно към едно. Ще се случи по същия начин. Някой ще дойде, ще ти вземе бизнеса, защото е по-добър от теб. Ще ти вземе гаджето, защото по-добре я обгрижва. Ще дойде, ще ти вземе работното място, защото повече се раздава и повече умения има. Едно към едно са ситуациите. И уроците, които виждаме във времето, те не се променят. Винаги има и ще продължава да има две страни. Едната страна на хората, които успяват, които се раздават всеки ден, които са със съзнание, че не всичко знаят и се развиват и учат всеки ден. И другите, които си мислят, че са най-големите всезнайковци, ще им е хубаво, така ще минат между капките и те винаги вечно се оплакват, нямат умения и никой не ги иска на работа и фално просто си живуркат. Така че, като се замисля за тази история, това, което ние правим в Ucha.se, изключително много ме радва, защото ние, освен че помагаме на учениците да си повишат бързо успеха, да спестят време, да си гледат кефа, да спестят наистина време за другите неща, които обичат, даваме им нещо много по-силно. Този изключително силен старт в живота, с който да получиш уменията и знанията и да можеш да бъдеш от страната на успешните хора. Защото това е въпрос на личен избор. Дали да си от страната на успешните или да си от тези, които винаги се оплакват, нямат умения и нямат щастлив живот. Така че тази история исках да ви споделя. Изключително шокираща е за мен, че колко от вас я знаеха тук? А за жалост, тези неща не ни ги разказват в училище и сега ние ще се постараем тези истински уроци, това вдъхновение да достига до учениците. Благодаря ви.